Повечето от хората не знаят къде биха се скрили, ако се наложи. Не са наясно къде се намират скривалищата в техния град. Точно не знам къде са, не съм проверявал, нали, вчера съответно, който е обявен списъка. Това съм чувал, че старите блокове имат помещения, които са подходящи за скривалища. Според варненци, бомбоубежищата в града не са достатъчно, за да приютят всички. Надали си може да приеме, защото те са, откато е дошла демокрация, не е строена бункер. Строена е до последно в Белослав, помня, 80-някоя година. От 77 бомбоубежища във Варна, 54 са използваемите, като трябва да им се направи частичен ремонт. Скривалищата могат да приютят едва 20% от населението. За жалост, по-големите, като този в района на спирка Нептун, са занемарени и трудно биха се възстановили. Те са годни за временно ползване при евентуална нужда. За няколко дни биха могли да се използват за защита на населението. Защо могат да приютят 20% от населението? Така е било предвидено по градостройство, така е мислено на времето. Не са били предвиждани, било е предвиждано да се живее в мирно време, така че не сме се готвили за такава война, че да може цялото население да бъде поместено в тези скривалища. Едва 12 скривалища и укрития в община Русе са в приемливо положение. Това излиза наяве от лист на Главна дирекция пожарна сигурност и отбрана на популацията. Кампусът на Русенския университет разполага с няколко скривалища и 3 бомбоубежища. Те са поддържани от Русенския университет. Капацитетът на бомбоубежището, което е в ректората, е с възможност от гражданска сила до 300 човека реално, но това, което в момента намираме, е за основно за предвидено за щаб, който да може да контролира и да са, от него да се извършват контролни замервания, съответно да може да се извършат запитвания до другите бомбоубежища, се дава координация към всички останали. Тоест, това има за цел да бъде и като един основен такъв център, който да бъде локационен център реално. Но за на този етап той извършва и дейностите за предпазване на служителите в територията на ректората, така че да могат при първа възможност да навлязат в него, да се предпазят при необходимост. Според президента е нужно страната да има единна национална система за управление при кризи. Трябва да имаме единна национална система за управление при кризи. Да, в момента знаете, че има процес на проверка на бомбоубежища, на планове за тяхното възстановяване, но това е най-малкият проблем. Ние трябва да имаме работеща система при всяка една ситуация. И за това трябва да има и съответната нормативна база. В Шумен има само едно пригодно убежище, което е в добро техническо състояние и е годно за използване към момента. То се намира под сградата на голямо училище, но достъпът до него бе невъзможен. Иначе в града има над 20 такива обекта, но повечето, въпреки че са конструктивно здрави, са в изключително лошо състояние и не са поддържани от години.